И какво става, хора? Сигурно ви е писнало, се биете с тия скучни скелети по цял ден и се чуете къде да намерите аджеба този динозавърски байон. Днес ще ви покажа как. По принцип, в миналото видео бях ви казал, че спаун рейта на тия байоми е completely random, то се води в пещера, може да копаете някъде и просто да изскочи. Чудесен пример, просто е тук, някаква рандом пещера, се копаете и изкача динозавърския байом. Но има едно място, което е 100% гарантиран спаун рейта за такъв байом и сега ще ви покажа. Като за начало, аз съм на напълно рандом място в карта, далеч от всичко останало. И за целта ще ни трябва този лава байома, не знам как се казва този остров. И нека да отидем там. Главната ни цел е да стигнем до ето този вулкан. Така му се казва, не е точно вулкан, но да. Така, като пристигнем, пак ви казвам, целим се към вулкана. От Hytale не са споменавали нищо за вулканите, но когато излезе апдейт с динозаврите, ние бяхме точно в този байом, билдахме си база там някъде доста далече и имаше вулкан до нас и бяхме слязали да проверим какво е това жълтото. Нали, те са някакви кристали, но когато сляхме да видим, имаше динозавърски байом там. И нали, много готино снимахме видео, разцекахме после момчетата и видяхме, че в Дискорда много други хора също са намерили динозавърски байом във вулканите. И нали, по пътя на логиката стигаме до извода, че е там долу и спаун рейта е почти гарантиран. Сега трябва да стигнем до долу. По принцип, аз не обичам да копая директно надолу и затова по принцип гледам горе-долу къде няма лава, намирам най-ниската точка до вулкана и започвам да копая. В този случай си спестявате много копаене и шансът да умрете е по-малък. Защото реално това, ако бях там отгоре да копая, това тук цялото трябваше аз да го изкопавам надолу. Това при условие, че има изкопано, за какво? Добре, това ще го оцелем. Добре. Така. След дълго чакане и копаене, стигнахме до вулкана. Това е жълто, по принцип, център на вулкана. Честовете не са кой знае колко залутване, освен ако не искате да си вземете честовете за... Има поршен, по принцип. Мене път нямаше поршен, това е много добре. Поршена... Това са някакви сафир, това да не знам какво е. Меля път дори не съм ги купал. И... Това е, няма кой знае какво е интересно. Тия кристалите... Ториум Болтс. Добре, добре. И съответно игота и храна най-вече. Храната е добре. И да, ето го, динозавърския байом. От тази страна има, по принцип, вулкан би трябва да е заобиколен, по пътя на логиката трябва да има и там. Ето ги летящите. Някои са по-големи, някои са по-малки, някои имат село, както помните в миналото видео имаше село. Това е някакъв по-малък. Даже няма и кой знае колко динозаври, но това е гаранция, че до всеки вулкан има динозавърски байом. Това беше от мене, гайс. Дано ви е било полезно. Забавлявайте, разцъквайте и чакаме следващия Hytale апдейт.